Знаете ли, понякога най-хубавите пътешествия не са просто до едно място, ами до такова, което е като перфектната отправна точка за куп приключения. Днес ще разгледаме точно една такава идея. И то тук, в сърцето на България. Всички сме си го задавали този въпрос, нали? Как се намира този баланс между жаждата за приключения и, нуждата просто да си починеш? Както ще видим, отговорът може би се крие в това да си избереш правилният базов лагер. И така, отправяме се към язовир Цонево. Това е място с невероятна красота, но не само това. То е и супер стратегически разположено. Помислете си, това е идеалната отправна точка, за да откриете скритите съкровища на североизточна България. Говорим за всичко, от древни крепости до абсолютно спиращи дъха природни чудеса. Добре, ето го и нашият план за днес. Първо ще разгледаме базовия лагер, центърът на всичко. После ще се гмурнем в природата и историята наоколо. След това се връщаме за малко релакс и забавление. И накрая, разбира се, ще обобщим всичко. И така, да започнем от ядрото на всичко – базовия лагер. Искам да е ясно. Това не е просто някакъв хотел, където да преспиш. Това е центърът, от който тръгва всяко едно приключение. Drive Point – това е името, което стои зад тази концепция. И той е създаден с една много конкретна цел – да бъде онази отправна точка, която комбинира комфорт с, супер лесен достъп до десетки атракции в региона. А сега си представете как е оборудван този базов лагер. Говорим за Infinity басейн с солена вода, идеален за възстановяване след дълъг ден на обиколки, панорамни гледки, които просто те оставят без дъх, ресторант с страхотна европейска и италианска кухня и дори външна камина за вечерите. Наистина всичко е помислено за една пълноценна почивка. Всъщност, техният слоган го казва най-добре. Това не е просто хотел, нали? Това е портал. Портал към всички приключения, които България може да предложи. Добре, звучи страхотно на теория, но нека видим как работи на практика. Да започнем с природните чудеса, които са, буквално на една ръка разстояние. 5 минути. Само 5 минути. Това е всичко, което дели човек от един от най-известните природни феномени в района – чудните скали. Точно тази невероятна близост е ключът към цялата концепция за базовия лагер. Ако обичате разходките в планината, също има опции. И то какви? Има избор, нали? От една страна, лека семейна пътека с страхотни панорамни гледки. От друга, нещо малко по-предизвикателно, с абсолютно невероятни гледки към язовира. И най-доброто? И двете са само на 10 минути. Но не всичко е само природа и гледки. Наблизо има и места за духовно уединение. Роякският скален манастир, например. Той е само на около половин час път и предлага нещо съвсем различно. Пълно потапяне в тишината и историята на тези древни скални кили. Добре, време е да разширим малко периметъра. Сега ще направим едно пътешествие във времето, за да видим как този базов лагер наистина работи като портал към богатата българска история и култура. Само погледнете колко много може да се види в рамките на, да кажем, час път с кола. Помислете си само. Сутринта може да сте на крепостта Овеч да се разходите по онзи прочут дървен мост. След обед вече сте в Велики Преслав, потопени в историята на Първото българско царство. Дори Мадарския конник, който е под закрилата на ЮНЕСКО, е напълно достъпен за еднодневна разходка. Всяко от тези места е уникално само по себе си, а в същото време е толкова близо. И така, след цял ден изпълнен с открития, време е да се приберем в базовия лагер. Но хей, приключението съвсем не свършва тук. Напротив, нека видим какво можем да правим за релакс и забавление, без дори да напускаме мястото. Ето нещо, което, може би, не сте пробвали. Петанг. Супер забавна и социална игра, идеална за разпускане след обед. Правилата са елементарни, наистина. Целта е да хвърлиш тези метални топки и да ги доблизиш максимално до малката дървена топка, която е мишената. Лесно да се научи, но си е цяло майстърство да станеш добър. Ако пък имате още енергия, спортната зона предлага какво ли не. Плажен волейбол, плажен тенис, стритбол, футбол, тенис на стена, дори тенис на маса. Изобщо,
Независимо дали предпочитате отборни или индивидуални спортове, има по нещо за всеки. И разбира се, не бива да забравяме къде се намираме. На брега на язовир. Водните спортове тук са... те са съществена част от цялото преживяване. От чистия адреналин на уейкборда до една спокойна, релаксираща разходка с каяк или стендъп падъл, водата си има свое собствено, уникално приключение, което да предложи. И точно тук е същината на цялата тази концепция за базов лагер. Получаваш най-доброто от два свята. От една страна, това е място за релакс, дестинация сама по себе си, от друга е перфектната отправна точка, за да изследваш абсолютно всичко, което регионът може да предложи. И така, стигаме до финала с един въпрос за размисъл. Какво всъщност прави един приключенски център перфектен? Дали е просто комбинацията от комфорт и лесен достъп до интересни места, или пък е разнообразието от неща, които можеш да правиш? Днес видяхме един много добър пример, но може би истинския въпрос е какво търси всеки един от нас в подобно преживяване.